Днес имах възможността да слушам как човек разсъждава на глас в мое присъствие по един много интересен въпрос. Въпросът беше дали да отиде на това пътуване с организирана група, прекрасна дестинация и допълнителна ценност от човека, който го прави възможно под формата на личностно развитие втакано в локациите на маршрута. Звучи прекрасно. В този монолог едната гледна точка е: това са много пари. По-добре да ги инвестирам в нещо, отколкото да ги изхарча за пътуване. Другата гледна точка: аз заслужавам поне веднъж годината да имам своето пътуване. Пътуванията са част от моята ценностна система. За мен е важно да пътувам. Тук отварям една скоба, за да ти разкажа как веднъж се упражнявахме на ролеви игри с продажба по телефона. Аз трябваше да съм много тегав клиент, труден, който е труден за каквото и да е, камо ли за продажба по телефона. Явно доста съм влязъл в ролята, защото както говорим с колегата, той в един момент ме пита: извинете, вие обичате ли да пътувате? Аз отвръщам: да, разбира се. А он ми вика: пътувай тогава, братле! И ми трясна телефона. Но не това е темата. Това беше просто смешка. Затварям скобата. Как да харчим парите си не е емоционално решение. Разбира се, че този човек заслужава своето пътуване. Добър, умен, отдаден в полза на обществото. Ако някой заслужава пътуването, това е човекът, за когото ви говоря. Но ако ние разсъждаваме така, вероятно никога няма да можем да излезем от омагьосания кръг, да харчим всичко, което сме изкарали. В това няма никакъв проблем, докато изкарваме. Но какво ще се случи, когато станем нетрудоспособни и все пак живи хора със своите разходи? Ще разчитаме на системата да ни издържа. Това е, което ще стане. Но доказано, системата никак не се справя добре с това си задължение. И днес добре виждаме как системата се погрижи за нашите баби и дядовци, които изградиха държавата ни. Наша отговорност е днес да се погрижим за утре. Разбира се, че днес заслужаваме пътуването, но още повече ще заслужаваме утре да не мизерстваме. И тук възниква въпросът: защо трябва да е или? Отговорът е: не трябва. Какво е решението? Живей така, както не заслужаваш сега, за да можеш да живееш така, както заслужаваш после. Повечето хора вземат най-важните си финансови решения през първите 10 години от съзнателния си живот. Какво избират те? Успех сега, с риск утре да няма. Ще си купим най-важните неща на кредит, ще ги платим двойно и тройно, и това е всичко, което ще направим. Какво правя аз? Избирам сега да не се впускам в емоционални разходи. Вероятно изглеждам глупаво отстрани. Всички имат коли, апартаменти, ходят по екскурзии. Аз съм пълен лузър в сравнение с хората покрай мен. И честно казано, често се чувствам като такъв. Мисля, че от гледна точка на притежания съм един от най-бедните хора, които познавам. Но какво имам за разлика от повечето? Търпение и дисциплина. Аз заслужавам собствено жилище и хубав автомобил. И заслужавам даже и да пътувам. Избрал съм сега да не го правя. Избрал съм да сея сега, за да жъна утре. Всеки месец стоически си купувам по малко активи. Когато човек притежава активи, времето започва да работи за него. Не са много нещата, които увеличават стойността си с течение на времето. Такива неща си купувам аз. По-малко и всеки месец. Лишавам се от това, което заслужавам днес, защото когато дълго време търпаш активи по-малко, в крайна сметка те стават много. Тогава ще мога да имам повече от сега. Всичко, което повечето хора ще постигнат в живота си, е да имат прилични жилища и автомобил. И това е при положение, че са здрави и работливи и не пропускат вноски в банката в продължение на 30 години. Аз смятам, че е по-добре първите 10-15 години да се натисна, за да изградя портфел, който ще му отведе дори отвъд това, което заслужавам, и то до края на живота ми. Сега съм на 33 години, а като 50-та си годишно успея да управлявам парите си добре, ще имам не малко време на разположение да живея така, както заслужавам, и дори повече. И това в никакъв случай не значи сега да живея като скот или като добитък. Просто значи да не бъда емоционален в решенията, които са свързани с пари. Винаги ще има жилища, коли и дестинации. Нека те бъдат повод за добър живот винаги, а не добър живот сега и лош живот после. Но как да разбера какво да правя сега? Много просто.
Аз съм решил всеки месец да инвестирам 30% от приходите си. Това значи, че съм задължил себе си да живея с 70% от изкарването. Ако това е недостатъчно, а то е, значи трябва да изкарвам повече. Аз заслужавам да инвестирам в бъдещето 30% от успеха си днес, но заслужавам и да живея добре. Това значи, че ако не живея така, както искам днес, това би трябвало да ме мотивира да се развивам. Така или иначе разполагам с 70%. Просто трябва да разполагам с 70% от повече, за да имам повече. Това автоматично ще направи и инвестициите ми по-големи. Ако днес 70% от парите ми стигат само за най-необходимото, значи това е, което заслужавам днес. Нека това ме мотивира следващия месец да изкарам повече, така че тези 70% да ми осигурят екзистенц минимума и да ми остане и за нещо полезно и приятно. Пътуване, ресторант, приключения, каквото и да е. Днес заслужавам това, което съм изкарал днес, след като съм спестил и инвестирал за утре. Недостатъчното ме мотивира да изкарам повече от достатъчно, за да спазвам собствените си правила за живот, както днес, така и утре. Вярвам моя опит да ти бъде полезен. На мен ми костваше доста, за да го натрупам. Бих искал на теб да ти коства много по-малко. Затова го споделям с теб. Желая ти успех!